Здравейте, приятели! Аз съм Жан, а вие сте с моят YouTube канал. В днешното видео съм решил да ви препоръчам един филм на ужасите, който можете да откриете с BG Audio. Става въпрос за филмът The Bye Bye Man, или преведен още на български Името на страха. Така че, ако не сте гледали този филм и искате да гледате някой интересен хорър, останете до края на това видео. Пожелавам ви приятно гледане! The Bye Bye Man, или преведен още на български, Името на страха е американски хорър трилър от 2017 година. Филмът следва историята на трима студенти, които се преместват в стара къща извън кампуса, за да започнат нов етап от живота си. Скоро обаче те откриват старо чекмедже с таинствен надпис «Не го мисли, не го казвай». Както можете да се досетите сами, става точно обратното. Когато член от групата произнася написаното мистериозно име The Bye Bye Man, той отприщва древно проклятие, което започва да ги преследва. Демоничното същество може да контролира ума и е в състояние да манипулира сведения и страхове хората. Студентите се намират в безизходна ситуация, защото всеки, който чуе за него, също се превръща в потенциална жертва. Те се опитват да разкрият тайната за ужасяващото име, преди да стане твърде късно и Bye Bye Man да ги отведе или убие. The Bye Bye Man е пълен с напрежение, неочаквани сюжетни обрати и мрачни сцени, които изпълват зрителите с ужас и тръпка. Това е история за силата на вярата, страха и смелостта и как те могат да определят съдбата на героите. Това беше относно сюжетът на филма Името на страха. Както казах в самото начало на видеото, можете да го откриете с BG Audio в сайтовете за онлайн филми. Само е нужно да напишете в Google The Bye Bye Man BG Audio, след което натиснете Enter и ще откриете сайтовете, откъдето можете да го гледате. Ако днешното видео ви е харесало, оставете му по един мощен палец нагоре в подкрепа и се абонирайте за каналът ми с камбанка. Благодаря ви! Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Ще се видим отново в следващото ми видео. До скоро!